И така, уважаеми зрители, видяхте нагледно, наживо, както се казва, око да види, ръка да пипне, колко лесничко и простичко става машинното гласуване, а може би вече си отговаряте защо има такава огромна съпротива, пък какво плюене беше по наш адрес, когато обяснявахме за това машинно гласуване, но ние, както се казва... И най-интересното как ГЕРБ с помощта на Баджак медиите успяха да обърнат значението на думите на словосъчетанието Костинбродска афера. От един реален опит ГЕРБ да фалшифицира изборите чрез фалшиви бюлетини, разкрит от поредица хора, включително от мен, обявено пред цялата нация, завършило със съдебен процес, с обвинение на прокуратурата, чието обвинения, разбира се, така бяха направени, че да не издържат умишлено в съда, нещата се обърнаха и ГЕРБ се оказаха жертви. Тоест, бандитите се оказаха жертви. Това може да се случи само в държава, в която наистина демокрацията не работи, уважаеми зрители. Между другото, ако не си разбрал да ти кажа, така определени хора са се потрудили точно тази първа част с машинното гласуване да не можем да излъчиме във Фейсбук на живо. Блокирайки линковете и така нататък. И аз разбрах за този проблем. И ние се извиняваме на нашите зрители, но това не е наша вина. Естествено ще направим всичко възможно предаването да го има в YouTube канала на нашето предаване, на нашите лични Facebook профили, на Facebook страницата на самото предаване, за да може да се запознаете и да го изгледате и да обяснявате на вашите близки, приятели и роднини, че това е една от формите, с която можем да се пребориме срещу фалшифициране на гласуването, да се преборим за бъдещето, както каза моят колега Николай, на нашите деца. Защото когато опоручаваш изборния процес, всъщност ти прокуждаш своите деца да се превръщат бели роби някъде по чужди държави. И в държава, в която демокрацията не работи, само в такава държава, двама цигани посред бял ден могат да прибият рейнджер от специалните сили в село, което се намира в пределите на втория по големина град. В тази държава военният министър, по чието време паднаха 2 хеликоптера, загинаха военни летци, един е пред очите му, в чийто мандат като вице-премиер, силов вице-премиер и министър на отбраната, беше прибит рейнджера от циганите, само той може да каже великият, дивият цинизъм, че по негово време той нямало да позволи циганите да бият рейнджерите. Ами това се случи точно в неговия мандат, по негово време. 2 години той е във властта. Също така в родния град на господин Каракачанов, искам да припомня, той е от град Русе, само преди няколко месеца, ром, другиран и пиян, на същата възраст на тези роми, които прибиха и рейнджера, уби, зверски изнасили млада българска майка. Сега на телефона е генерал Димитър Шивеков, той е истинска легенда за българската армия. Неговата съдба, знаете, никак не е лесна. Той беше превърнат в политическа мишена през последните години. Генерал Шивеков организира във Фейсбук, аз съм така негов последовател там, протест на всички желаещи, бивши служители, сини барети. С гордост колегата Байрактаров сме носили такива сини барети. С нощ се проведе този протест, той беше мирен протест. Няма как бивши или настоящи военни да правят нещо по-различно от мирен протест. Добър ден, генерале, чуваме ли се? Добър ден. Каква е вашата позиция? Как реагира държавата на този вандалски, зверски акт, който се случи преди няколко дни във Войводиново? Ами, както вие споменахте в анонса, който чух, целта на вчерашния митинг, който проведохме и както бях заявил, че той ще бъде абсолютно мирен, беше да се съберем бивши, настоящи военнослужащи, не само от специалните сили, така и онези наши сънародници извън жителите на село Войводиново, защото то се предполага, че ще бъдат там, които са съпричастни с болезнените въпроси и проблеми на българското общество. Хубавото беше, че дойдоха стотици, да ни кажа хиляди, защото според моята преценка имаше между 1000 до 2000 човека на площада в селото. Хората искаха да покажат, че българският народ не иска да търпи тези своеволия от представители на различни етнически групи. За съжаление, в огромната част на тези престъпни елементи са представители именно от циганския етнос. Аз и в своето изказване
на митинга казах, че не трябва да слагаме всички цигани под един знаменател, защото между тях има много, много почтени и добросъвестни граждани на страната. И моето мнение категорично е, че не трябва да сяваме етническо напрежение, защото вие политиците, защото аз вас ви разглеждам като политик. Така, генерале, правилно политик съм. Като наближат избори, а те наближават, те са тропът на нашата врата. Не искам да слагам кои политици, но няма, които да не се възползват и от гласовете на тази група. И за жалост спекулацията, възползвайки се по този начин, по непочтен път от гласовете, след това този, който се възползва, трябва да отвърне подобаващо, т.е. да се затвори очите пред безобразията и незаконното строителство. И това се наслоява в обществото. То продължава да тежи като дамоклев меч. Тоест, крайно време, аз и още го призовах. Всички политици, без значение дали в момента са управляващи или са в опозиция, защото един път едни са управляващи, другия път са другите, е да седнат, да се проведе широка обществена дискусия, да бъдат поканени хора и от малцинствените групи, но не унези барони, царе, князе и други такива самотитулували си от представители на групите, защото те живеят на гърба на своите събратя, а образованите, реализиралите си хора да се набележат мерки и оттам насетне тези, които са избрани да управляват в даден момент държавата, стрикно да ги прилагат и то непрекъснато. Това е пътя. Иначе с езика на омразата, с умишлено вкарване напрежение, ние пораждаме още по-голямо напрежение. Добре, как ще коментирате факта, че е имало забрана негласна от самите командири, а някой на командирите е казал да я направят, към настоящите военни да не присъстват снощи на организирани от ваш протест? За това нещо сутринта си призна ваш колега, бригаден генерал в ефира на BTV. За да бъдем коректни, аз изгледах от край до край интервюто на бригаден генерал Матеев. Той директно ни каза, че е забранил. Намекна. Нямаше как да каже директно, но намекна. Как? Това е въпрос на личен избор. Да, имаше представители и действащи колеги. Те бяха цивилни. И няма нищо нередно и нищо противозаконно. Защото това не е политически митинг. Ние не сме отишли там, аз първо не членувам в никакви партии и не клона, както се казва, и никой ме не е подтиква, нали, защото аз не съм само аз, имаш и други хора, които даже не са организатори на това мероприятие, но все пак аз като по-разпознаваем човек бях начело. Значи това е съвсем, според мен, естествена защитна реакция от страна на действащите колеги. Иска се малко повече смелост и решителност, за да се каже, защото може би до някъде сте прав, че е имало и натиск над генерал Матеев, които доброжелателно така са му намекнали, че мога ли да не са участват. Да споделя моята версия. Каква е? Защото може естествено, водим диалог. От една страна съм политик, от друга анализатор, от трета стоя малко отстрани и гледам нещата отстрани. Видя си един абсолютно отчаян опит на господин Каракачанов, който е в някаква политическа криза в момента, много сериозна. Ред разследване има срещу него, разкритие непрекъснато в европейските медии, търговия с паспорти, покрай сделката с самолетите, какво ли не. Видя се един отчаян опит той да яхне тази вълна на вълната на антиромските, антициганските настроения. Доколко този опит беше успешен, според повечето хора абсолютно трагикомичен опит, но имаше една теза, че има притеснение от страна на Каракачанов, че пък вие може да бъдете разпознат, вие генерал Шивиков, хора като вас, могат да бъдат разпознати като някаква политическа алтернатива на сегашното статукво. И това да ги е притеснило. Сега, господин Бареков, вие разсъждавате, казвате от позицията на анализатор, но влагате много политика в това нещо. И сте си прав, да, абсолютно съм съгласен на вашата правота. Но аз ще ви бъда противоверсия в моето изложение. Пак казвам, това събиране вчера, този митинг, нямаше абсолютно никакви политически
амбиции. Това първо. Второ, аз и пред други медии го заявих и го заявявам и пред вас. Министър Каракачанов, аз го разглеждам в позицията му на министър на отбраната, той и вице-премиер, нали, по-високата длъжност, беше единственият, който поне пред медиите застана и защити достоинството и честта на българския войник. В случая на ефрейтора Димов. И в този аспект му прави чест. Сега, той дали цели някакви политически дивиденти, това си е негов проблем. Аз искам да се намесвам в този смисъл и да давам оценка. Но за мен, като министър, той постъпи доблестно, господин Каракачанов. Добре. Защото аз исках и бих желал не министъра, защото той е политическо лице, той е цивилно лице, а началника на отбраната с този инцидент да беше излязъл пред медиите със своята осанка, с униформата и да изкаже мнението на българската армия, че не може който и да е циганин, българин, евреин, не може така да напада българския войник, защото нападайки войника, вие нападате държавата, държавните устои. Ето това аз исках. Генерал Шивиков, Българския генералитет да се намеси. генерал Шивиков, мога ли да ви задам сега и аз един-два въпроса? Може да. Първо искам да кажа, че защитата на достоинството и честта на който да е военнослужащ е задължение и дълг на военния министър по закон. И вие го знаете. Да, той го прави. Второ, аз искам да ви попитам, вие на този протест поставихте ли все пак въпроса, кой е този, коя е тази институция, която е разрешила на тези незаконни постройки да се прекара ток, да се прекара вода, защото знаете, че когато има незаконно строителство, там ток и вода не може да бъде снабдено това строителство и това, тези бараки. Защото ако лица политически, защото Каракачанов е и политическо лице, са си затваряли очите през годините за тези безчинства, извинявайте, къде тук е честта и достоинството на един такъв политик и в случая и вице-премиер? Когато той е допуснал да се образува, да се създаде това гето, казвам той, имайки предвид олицетворение на всички политици. Също само да добавя, че се оказва, че ВМРО са управлявали в това село, управлявали се в тази община през цялото време. Те имат излъчен заместник кмет, председател на Общинския съвет. ВМРО са реално политически отговорни. Каракачанов е председател на тази партия. Сега, моят е да изкажа мнението си. Да. Значи, говорих вчера с кмета на Войводино и даже те бяхме заедно на трибуната и с общинския кмет. Този проблем и населяването на това гето не е от миналата, по-миналата година, а той е назад в годините. Този проблем не е само в Войводино. И в моето родно село, и там има такива незаконни постройки. Там кмето пък е от друга политическа сила. Да не споменавам. Над 3500 населени места има в България. Във всички тях има такива незаконни гета. Този проблем е от преди 30 години, господа. Този проблем не е решаван в последните 30 години. Хайде да бъдем коректни и пред българския народ. Колко правителства се сменяха, колко политически сили упражняваха властта, колко кметови се сменяха по населените места. И т.е. всичките използват този проблем. Тъй като утре кое село или кой град не е застрахован, че няма да възникне същия инцидент. Побой. Нито едно село, защото... Нито едно село, не. И тогава да тръгнем пак да почнем да атакуваме примерно кмет на БСП ли ще бъде, на ДПС ли ще бъде, от ГЕРБ ли? Мене специално не ме интересува от коя политическа сила е избран кмета. Не, защото аз не чувствам и усещам, че вие се опитвате, не ме вкарвайте, аз няма да взема страна. Не, моля ви се, не се опитваме нищо да ви вкарваме. Напротив, аз безкрайно уважение към вас. Че така открито водим и този диалог. Затова е на живо диалога, за да не може да бъде манипулиран. Аз искам да подкрепя тук вашия протест и да кажа защо бих подкрепил като гражданин вашия протест, ако щете и като политик. Беше показано, че много хора, без значение какви политически амбиции или пристрастия имат, нали, амбиции силно, хора нямат амбиции, те имат пристрастия,
или са активни членове на дадена формация, бяха с нощи. Но знаете ли какво е лошото? За съжаление, българските медии не са до край честни и искрени. Защото прибирайки сега след митинга, Българското национално радио, където би трябвало да бъде най-обективната медия, и ще го заявя най-отговорно, слушам аз в новинарската емисия, че днес беше проведен поредния протест във Войводино, в който участваха и военнослужащи, бивши настоящи, събрах се около 200 човека, В един момент към митинга се присъединиха и група от фенове на Локо Пловдив и Ботев Пловдив, някъде 30-50 човека, които за щастие ни провокираха и ни създадоха безред. Сред протестиращи беше и генерал Шивиков, беше командир на 61-а бригада. Да. Това обективна информация ли? Не разбира се. Не. И как? На кого да вярвам аз? На кого да вярва българския народ? Кажете ми. Ами вижте, ние затова направихме това предаване без цензура, за да може всеки да говори тук свободно и спокойно и да се интерпретират фактите, както са реално те се случили. Вече коментара може да бъде различен. В заключение само да кажа, не успях да се изразя, подкрепих вашия протест и го подкрепям, именно защото той е граждански. Може да е организиран от военни, той е народен процес. Но вие се държите като граждани, не сте политици. Аз се страхувам, че политиците яхнаха проблема във Войводиново. Благодаря ви и ви желая хубав ден и успех, генерал Шивиков. Хубав ден и на вас и успех. Каквото и да решите от тук насетне. Сега, колега Байрактаров, да си кажа пак моята болка пред теб. Програмата на България без цензура беше ограбена от твоите приятели патриотите. Аз се радвам, че го направих. В тази програма бях заложил образователен ценз, дори и за гласуването. Това с машините вече под някаква изкуствена форма го създава. Не изкуствена, то е по естествен път. Защото да не се нарушава Конституцията. Образователен ценз за социални помощи. Когато нямаш 8-ми клас, как можеш да отгледаш ти децата си? Че и държавата да ти плаща за това. Бяхме заложили поощрение на образованото майчинство. Тоест, бонуси за всяка майка, висшист или студент, която ражда деца. Бяхме заложили минимален базов доход за всяко българско семейство, образовано обаче, което създава деца първо, второ, трето. Да речем 1000 лева. Точно така. Бяхме заложили връщането на казармата, но не по този перверзен начин, по който Каракачанов вече 2 години обяснява, а под формата на трудово-образователна повинност. Точно тези млади роми, които не са виждали баща си, дядо си, как става сутринта, бръсне се и отива на работа, да ги приучим в рамките на година-две на труд, на дисциплина и да вземат някакво специално образование. И генерал Пешлевски им изнесе една лекция по тази твоя програма в 43-то Народно събрание. Чудесно. Защо тези неща обаче не се случиха, а сега след като се случи това ужасяващо събитие във Войводиново, излиза този, който ограби програмата на БВЦ, който буквално е взел от ръцете ми и почва да обяснява как държавата трябва да се намеси. Ами защото Николай, пак казвам, генерал Пешлевски, понеже се познавам, аз съм защитавал неговата теза за връщане на трудовите войски в действие, само преди няколко дена им изнесе пореден урок, докато държавата в Червен бряг се чудеше какво да прави и да даде възможност на хората да пресичат реката, тъй като моста щеше да падне. Човека отиде и им построи на хората буквално за 2 седмици мост, понтонен мост от сглобяем, и хората сега, благодарение на тези умения, придобити от трудови войски, могат да минават и да не заобикалят по 60-70 км и децата да ходят на училище. Ето ти един нагледен пример. Медиите се постараха това нещо да го притъпат, да го премълчат и едва ли не да правят като достояние на държавата. А то не е. То започна сега един такъв истеричен фалшив пиар да се прави на Каракачанов и на ВМРО. За всички е ясно, че така нашите политически опоненти от ВМРО и патриотите потъват. На всички е ясно, че Каракачанов се опитва да извади отново циганската карта. На всички е ясно, че той се провали във всяко едно отношение като военен министър. На всички е ясно, че той ще го отнесе от избирателите си за последното решение и за F-16, и за неспазването на предизборните обещания. На всички ясно, че той е зависим от прокуратурата заради разследването за паспортната мафия. И не само. Заради храненето на българския войник. И сега в един момент излизат двамата, един от които Джамбаски не е ходил в казармата, да обясняват как било поругано националното достоинство, как армията била поставена на колене. Чакайте бе, кои сте вие, че да го говорите това нещо? Единият министър, другия даже не си е слагал наполеонките в казармата. Защото, виж, Николай, през тези дни на мен ми звъняха страшно много хора.
Проблема какъв е? Снощи излизат хората с пълно основание. На тях им е дошло до гуша вече. Включително наши колеги, бивши военнослужащи, обикновени хора, събарят 15-20 къщи, бараки, те са кокошарници, те не са и къщи. Да, те са абсолютно Войводиново. очевидно незаконни, Обаче защото големия въпрос, са строени без никакъв план. Ето, виж ги, ти не ги даваме. Това, което каза генерал Шивиков. Големия въпрос, големия проблем продължава. А той какъв е? Всъщност, къде отидоха обитателите на тези постройки? Те къде са? Да не би те да са се изпарили? Те са отишли в друго населено място. Където в другото населено място... А ти къде очакваш да бъдат, като все пак те са живи човешки същества? Тоест на минус проблема... 10 градуса, те къде да отидат? Проблема го местат от място на място, надуват един балон. Днеска го казаха, хората го казаха местните, че са се прибрали ромите по съседните села. Сега няма да бъдат във Войводино, гледай ги ще тия бъдат на 10 кадри км. и нашите зрители да ги гледат, ще видиш как там стоят стълбове. Тоест изградена е мрежа, електрическа мрежа, инфраструктура е изградена, да бъдат захранени тези незаконни постройки. Извинявай, да не би този кмет, който и да е, и дреме ми от коя партия, да не би той да е бил сляп и да не го е виждал това нещо. Още нещо. Аз имах възможност да коментирам също като и кой го е плащал този ток, крайна сметка? Ма той може би се окаже, че не е платен ток. И хората за това недоволстват, че циганите в България, които живеят като малцинство, виж къде се вижда се ползват от привилегията да не плащат консумативи, ток и вода. 1, 2, 3 стълба наредени. Последните 3 години в България ток, газ, вода нараснаха двойно. Ако сега се оказа, че циганите не плащат, а българите плащат, естествено, че българите имат право не бунт, те имат право революция да вдигат. Но понеже аз също говорих с много хора този казус, нали, възмутен от поведението на двамата цигани, възмутен от поведението на министъра, който яха вълната. Един от неговите най-приближени хора в политиката ми каза следното, в частен разговор. Той каза, как е възможно Каракачанов да забрави, че от 2 години сме във властта. Той казва, се държи като коментатор. От 2 години? Повече, разбира се, от 4, да, като 2 години той е вице-премиер. На какво основание? Тук журналистите, между другото, за пръв път постъпиха почтенно от много време насам, когато го нападнаха на пресконференцията и му казаха следното: господин Каракачанов, чувате ли си какво говорите? Вие не сте коментатор. Вие сте властта, вие сте държавата. Той като опозиция само на себе си. За каква аз мисля, че политическа както говори Каракачанов, въпрос. Имаш право ти да говориш, защото ти си от всякъде изпъден от парламента, не те пускат. Аз мога да говоря, защото, както правилно забеляза генерал Шивиков, аз съм политик, но аз съм единствения политик. Той каза нещо друго. Каза, един път са в опозиция, един път са във властта. Ама аз никога не съм бил във властта, винаги съм бил в опозиция. И имам право да задавам тези въпроси. И сега задавам въпрос. Защо Каракачанов ограби програмата на БВЦ, която можеше да реши изцяло ромския въпрос, и то в кратки срокове, можеше да реши въпроса с демографията и можеше да реши въпроса с възпитанието на това население, което наистина не расне в здрава семейна среда, болшинството от него. Вместо това, той 2 години стои във властта и не прави нищо. Сега се сети преди европейските избори. И сега, като ги изгонят посред зима в този студ, повярвай ми, точно това, за което говори генерал Шивиков, се насажда това етническо напрежение. Защото, което пак ще работи за така наречените националистически партии. Но кои са тези националистически партии? Валери Симеонов, който обяви война на децата, е на майките ли? Каракачанов, който продава български паспорти и паспортната мафия на ВМРО продава българско гражданство на талибани? Това ли са националистите? Тук мога да задам и така въпроса. Атака ли са националистите? Къде е позицията на Атака цяла седмица по тази тема? Ти помниш Атака как тръгна? Какъв силен резултат имаше тя? Включително и в самите ромски гета, където самите роми искаха да се отърват от част от тези роми, които потапят етноса надолу. Къде е позицията сега на Атака? И ходеха тези роми, ако трябва да ти припомня, с фанелки, с лика на Волен Сидеров. Те после ходиха и с други А Волен Сидеров го обвиняваха, че искал да ги прави на сапун. Това беше една от за какви фарсове става въпрос. Покажете сега, колеги, снимката на господин Каракачанов, която от вчера циркулира във Фейсбук. Въобще нямам представа кой е пусна, защо е пусна. Въобще не искам да обвинявам хората на тази снимка. Пусна се информация, че част от тях са задържани за наркотици, има и лежащи в затвора. Тук показателното е друго. Това сигурно са наглите цигани. Така, това са просто роми. Наши братовчеди са братя по съдба, ако щете.
Къде е Каракачанов тук? По средата гушнал ги, усмихнал се. Най-вероятно това е предизборно време. Най-вероятно това са последните или предпоследните избори, на които Каракачанов се яви като кандидат за президент. Той си позволява сега да нарича същите тези хора, които тук са се усмихнали, са го прегърнали, нагли. Защо? Защото пак идват избори и Каракачанов ще ходи. Дали той, дали Джамбаски, не се знае. Да развеселим наистина нашите зрители. Ако имаш някоя Колеги, така искам да ви помоля да пуснете онова кратко видео с едни кръщни гюбеци и музики, за да развеселиме нашата аудитория и да видим кои са зрителите на тези кръщни кючеци. Колеги, ако обичате, пуснете го това кратко покритие, то е около 15-20 секунди. Парадоксалното, че циганите в България станаха изключително нагли вече. Преди няколко дена убиха полицаи. Преди 2 дена бият военни. Това не може да продължава повече. Кога Каракачанов разбра, че циганите в България станаха нагли? Може би, когато мятаха кръщни кючеци на неговия партиен ортак Валери Симеонов и председателя на Народното събрание Цвета Караянчева. Нека видим. А вероятно циганите си имат учители в лицето на Симеонов, който не се посвени да обиди българските майки. Този закон беше започнат като опит да се угоди на една група кресливи жени, които спекулираха с децата си, манипулираха обществото, изкарвайки на пек и на дъжд те уж болни деца. Каракачанов гузно мълчеше, когато българския съд осъди фирмата СКАТ ТВ ОД за незаконно строителство, но то не бе съборено. Скъпи приятели, не смятате ли, че ни правят на наивници с предизборни цели на фона на сриващия се патриотичен рейтинг? Циганите ще бъдат винаги удобния враг за псевдопатриоти, намъкнали се във властта за печелене на гласове. Парадоксалното е, че циганите в България станаха изключително нагли вече. Преди няколко дена убиха полицаи. Преди 2 дена бият военни. Това не може да продължава повече.